6 септември. Споделено от мен. С Бог. В този ден. Военен преврат на 6 септември и подкрепен от княз Александър обтяга отношенията наши с Русия. Чия ли е тази Орис, Месия? Голямо конаре Пловдив, Николов. Горещи са точки на тези дни, след които започва войната ни Сърбия. Победа край Сливница. Известява мълния. Кържалийските мръжки села, Османска империя, мръсни дела. Бете Церка, Стамболов, Коста Паница, Стоянович, Стоянов, Андонов, Чардафон, капитан Николов и други лица, Мутруков, Гешов, Преславски. Фон не става България мила. Родина, майка, любов, закрила. Княза търпи наказание от Русия. България да е послушна, Рубия. Дарена, продадена и наречена. В черно облечена, на гибел обречена.